Здравейте, хора! Аз съм Георги. Чакайте малко. Аз съм Георги. Аз съм Денис. И днес ще играем... Не, първо искаш ли геометридаш? Аре. Ти ли избираш кое... Тази. Кое ниво ще играем? Как не ще го минал? Предпочитам да си купя двигател. Хора, аз ще играя най-трудното ниво от Power Trip. Малко да съм... Аз почнах вече, хора. Добре, и аз не съм Няма смисъл. Дори са се чупи. Хора, аз вече почнах. На Умрях заради тъпото яд. Да видим Денис докъде стига. Глави, залагали сегменти и то отива деглена. И те отиват баба. И Георги... И заради им са... Георги ме научи да играе геометридаш. Или пък не е така. Добре. Сега е време аз да играя и Денис ще гледа. Сега ще ми е малко трудно, защото това да кара това и Не, бъгна. Вика малко просто. Добре, последни две нива, първо си ти, после съм аз. Чакай да обърна камерата и да заснимам. Хора, няма да ми гледат с парола. Да, де. Аз не успях да я заснимам. You like pizza. It's so cold. Лета кучики, ванилики. Хайде бе, лъжата на краката. Power Trip. Power Trip. Да. Окей. И Георги миналия път ми прати снимка, хора, дето е стигна на едно ниво от 2000 опит. Да. Денис, аз от Happy Mood безплатно се изтеглих. Та геометрия даже дето се плаща. И стигнах опит 2000. А темп 2000. Пратих ти снимката и след това стигнах темп 2100. Заради тази кола не стана. И сега е време аз да играя. Как? Ора ще си махна камерата, да ми е по-лесно да играя. Денис, представиш ли си сега да виждаме в един свят? Аз съм, между другото, вижте, аз съм вече отгоре. Аз съм къде позиция? А, да. Да? Да, да. Хора, сега Не! Добре, заради кътко. аз съм Ахъм, сега остава Георги с вас.
играя сам. И хора, това беше от мен. Чао!